Липсвах ли ти? Да. И ти на мен. Радвам се, че те виждам много. И аз се радвам, че виждам тебе и всички. Кога ще ми изпееш? Аз те знам как пееш, но само заради камерите. Аз смятам, че вече съм се променила. Доста. Така ли? Да. Кога ще ни изпееш? Звезда на Ваня Костова. Веднъж ослепи ме, падна над мене гореща звезда. Звезда искрометна и млада, стопи се за миг в нощта без следа. Прекъсна дъха ми, когато мира, затичах се бързо, сърце не ясти, но сякаш от мен избяга, дивна и свидна. Все пита, чия съдба не да отнесе. Тогава тъгувам и викам, къде си, звезда? Безкрайно далечна и земна, оставил в мен следа. По тебе ще тръгна света, ще обгърна, ще бродя безсъмна в нощта да те върна. Защо ли избяга, дивна и свидна? Къде си, чия съдба не да отнесе? На високо ниво пееш, ти го знаеш. Само хубави неща мога да кажа за тебе. Ти си абсолютно завършен професионалист. Така, както си висока 1 метър, просто си показателно за това, какво трябва да правят певците по принцип. И като дисциплина, и като отношение към песента, като отношение към детайла, като отношение към това как всяко едно ще трябва да е точно и ритмизиране. Просто си на много, много, много високо професионално ниво.